спонсор, само че днес ще има много демонстрации по айкидо, винг чун, филипино кали, джудо, самбо, кунг-фу, кьокушинкай карате, кикбокс и разбира се много шивари. И веднага насочвам вниманието ви към изпълнението на Българската айкидо асоциация. Започваме с най-малките. Диапазона на практикуващите айкидо е много голям. Той започва от детска възраст и стига до дълбока старческа възраст. Следващите двама представители, второ кю на Българска федерация по айкидо към Айкикай. Техниките за сърце в айкидо се работи с джо, тези малки тояшки, които наблюдавате в момента. С бокен, това е дървен меч. Майсторите черни пояси ползват и катана. Също танто или нож. И огнестрелни оръжия от близка дистанция. Наблюдавате комиджота в изпълнение на майстор на Българска федерация по айкидо Георги Иванов.